Попрището жизнено средата, аз мислех, че все още съм в началото. И глух за призивите на душата, отстъпвах пред капризите на тялото. Додето бях така обзет от страсти, осъждаха ме, че съм бил разпасан. А щом в душата си потърсих щастие, откриха, че съм бил мистик, опасен. Днес нищо ме не свързва с земята, освен всеобщия закон за гравитация. Почти щастлив потеглям към страната, където влизаш без легитимация, почти щастлив и само лека жал към бандата мерзавци ме обзема. Доволни за това, че съм умрял, нещастни, че ме губят като тема. Точно на това ще плоча избухна бомбата. А майките се шиеше и дори не слезе в скривалището. Сигурно не е усетила смъртта. Има един единствен спомен, който за мен е съдбоносен в живота. Това е спомена за смъртта на майка ми. Но в основно аз свикнах да живея сам. Свикнах да бъда подозрителен към околните и околната обстановка, защото улицата бързо възпитава човека да не вярва на привидностите. Улицата изобилно му предлага разочарования и всевъзможни травми. И понякога, когато са ми казвали, че съм бил затворен човек, че съм бил малко суров човек и т.н., допускам, че в тия характеристики има нещо верно, защото действително аз се развивах в една среда, доста изолиран, а тая среда беше предимно мъжка среда. Липсата на майка и на майчинска любов, според мен това е, може би, най-тежката липса в съществуването на един човек, особено когато се намира в детска възраст. Но по-късно, в периода на моята младост и още по-нататък, постепенно аз заживях с чувството, че майка ми е някъде около мене. Особено в съдбоносни, трагични или драматични моменти, които съм преживявал, съм имал чувството, че тя, доколкото това е възможно, ми е помагала.